Разбирам, че децата обичат плюшени играчки, ама какво е това? Ужас. Това нещо е обладано. Демонче. Ама нали децата харесват плюшени играчки? В днешно време възрастните харесват повече играчки, отколкото децата. Спокойно си гледам в телефона и ми излиза някаква жена как отваря тази играчка и е събрала 1 милион лайка за едната потия. Това нещо струва 300 лева, ама ментето е 40 лева. И това е много за тая грозотия. Отварям коментарите и там пише как се казва. Ла-бу-бу, ла-фу-фу, ла-ду-ду, ла-ба-ба, ла-да-да. Направо ще си взривя. Аз като бях малка, бях по-известна. Тате ми купуваше кроки. Отивах на площадката да го отворя. Всички деца се събираха около мен, за да видят какво ще ми се падне. И след това всички почвахме да крещим от кеф, защото не се бяха паднали сълчеви очила. Дори този тренд е нашумял много в България. Карат се кой си е купил първи тая играчка в България и ми казват по видеята: Аз съм първият човек отворил лабубу в България. мислиш ли, че ме интересува? Ако това нещо е в моята къща, аз ще го метна в камината. Поне да се топлим, обаче не е само това. На всичкото отгоре е много грозно, прекалено изкъртено е за плюшена играчка, а пък за ментето да не говорим. Ега ти изкъртената играчка, ментето е още по-грозно, все пак е нефтина играчка. Ама ако сравним оригинала с ментето, за мен ще са еднакви, само дето едното е по-грозно от другото. Ама и това не му личи. Всички говорят, че това е най-известният тренд до сега. Аз не мисля така. Los pingüinos me la van a mascar. Kawasaki, Kago, Крiko и Stripper. Ами това е от мен, пандишпанчета. Чао!